Това се състои с помощта на Верея. Направо да го изпапкаш. Добре дошли на тази годишният ултралагер. Ако сте се запитвали какво е по-различното от лагерите, които са нормални, в това видео ще ви покажа какво. Доста от лагерите се състоят не къде, а в Лондон. Нашият лагер се състои във вонеща вода. Чуйте си къде е това ли? В старата планина. Какво аджиба ще правя на този лагер? Сега ще ви отговорим на този въпрос. А сега, за всички притеснени родители, които питат, да, мястото е супер, има хубав басейн с вода топла като чай, а храната е осигурена от нашия спонсор Верея. Това е 3 тона безплатно кисело мляко за всички дошли на този лагер. Освен това, ще имаме и много игри и забавления, като например ще ни пее господин Биг Шак, както и ще се мотаем с красивите момичета от екипът на Blackpink. Ще ни пее Дара. Не тази Дара, тази Дара, както и Дени. За танците мога да кажа, че ще видим един от Яна и Дени, и то с чаши, както и един от Райна и Яна с ръце. Ще видим и уникалният балет-хип-хоп, не знам какво на котството. Какъв уникален танцор сам. А всички те ще бъдат оценени от журито на X Factor. А сега за спортовете. Ние ще скачваме в басейна като маймунки, като цяло ще събираме малини на поход. Нещо друго, което е много важно и ежегодно, ще има състезание по търкаляне надолу по планината между Райна и Искра. Извинете, на работа съм, много ми е скучно. Така. А шампионът ще спечели легендарната пила за пети с цимент или асфалт. Не знам, те ще си изберат там. Но всичко хубаво си има и цена. Не говоря за пари, спокойно. Там може да видите едни от най-страшните индивиди на земята. Ще има някои, които ще ви гледат тъпо до смърт. Ще има някои, които искат да ви забият шамар. И то доста голям като цяло. Ще има някои, които ще искат даже да ви отрежат краката. Но вие не се боете и продължете напред. Защото нашият екип винаги ще е до вас. А ако искате да знаете кои са те ли, доста е голям бих казал. Като за начало Радо, Яна, Кен, Марк, Мариана, Дара, Дени, както и да не забравяме Виктор и Пресли, Боян, другото Дени, бабата на Райна, by the way, тя направила всичкото кисело мляко, което ще ядете, така че я благотворете, моля ви. И не съм казал Райна и Искра, защото те още се бият, сеща се. Но колкото и голям, щур, странен, нестандартен и луд нашият екип да е, ние много се обичаме а ние ви чакаме точно там, на лагер. Здравей и здраве, ултраверсия. До тогава! Благодаря на всички много за гледането. Щях да се разрева докато правя този клип, защото си спомних всичките хубави моменти от лагера, който всъщност е целият клип. Знам, че ще има още лагери и ще се опитам да присъствам на всеки един от тях. Така че да, се видим там. Чао! Пс! Хей! Ти! Да! Останал си до края ли? Когато дойдеш на лагера ще получиш безплатна гривна за километраж. Пак се повядай.